Доктор Красимирова. Аз съм Дон Красенова. Аз съм Алисия Стефанова. И ние сме професионална гимназия по текстил и кожни изделия. Всеки човек има права още от своето раждане. Макар и ние да сме още деца, имаме освен своите задължения, имаме и права. Които права са нашата възможност и не би трябвало да се нарушават. Попретеж, че сме малки, не знаещи с недостатъчно опит. Ние имаме нашия детски опит и вие трябва да слушате нашия глас. Глас, който ви казва. Децата имат право на образование. Правителството трябва да защитава децата от насилие. Децата имат права да изразяват свободно мнението си по въпроси, които ги касаят. Ние знаем, че като деца ни предстои да се докажем, че можем да мислим и да вземем разумни решения, стига да ни се даде тази възможност. Моето семейство винаги се интересуват моето мнение. Изслушват ме спокойно и взимаме решения. Но има приятели, които остават в къщи, за да гледат по-малки деца от семейството и не посещават училище. Ние ви молим, чуйте нашия глас, изслушайте децата си, размислете на техните думи, не налагайте собственото си мнение, само така ще изградите доверие, уважение, разбирателство.